тук почти няма лош плаж. Пореден ден на остров Сардиния. Време е за плаж. Плажа на Принца. Платен паркинг 2,50 евро на час. Малко солено. Или 18 евро за цял ден. За сега няма много меракли, но да видим. До самия плаж се върви 5-10 минути. Противоречиви неща прочетох в интернет, да видим. Но иначе водата трябва да е изумрудена и доста хора има. 10:30. Пак отивам късно на плаж. И лоша идея е да си идва тук с джапанки. Добре, че си обух специалните обувки за плаж. За скали. Цена е планинска пътека. 10 минути спокойно ходене. Но все пак после ще има и качване, което е по-неприятната част. Защото човек цял ден ще прекара. Примерно на плажа и после, когато е най-изморен, трябва да се катери. Сигурно ще отнеме 10-20 минути, зависи от физическата форма. Но пък водата от тук я виждам направо е приказна. Видях, че има и зона с чадъри, които могат да се вземат под наем. Аз имах си мой обаче. Хайде във водата! Шноте, ръката! И този плаж. Мост разделя два прекрасни плажа. Един е по-голям, по-пълен с хора и малко по-красив според мен. Рена ди Леванте. Това е Рена ди Поненте. Зад мен. По-малък, не толкова пълен с хора, също красив. Свалям шапката и е време за плаж, защото е 1:20 на обяд. А все още не съм докосвала морската вода. Гали тялото. Не само, че е кристално чиста, ужасно красива, много топла. Най-топлата, откак съм тук в Сърбиния. Човек ще има ужасно много хора и въздуха не стига, но във водата нещата са коренно различни. Пълна свобода. А и не е нужно да се върви дълго, за да влезе човек на приятна дълбочина. Италианците, които познавам, са ми казвали, че пият аперитиво едва след 5 на обяд. 2:30-3 е неподходящо време за аперитиво. Според тях, не и според мен. Чуден ден изкарах на плажа. Паркирах колата и съм се отправила към Спяджа Манена. Плаж Манена.
Много ми хареса. Страшно място. Капо Теста е най-северната част на остров Сардиния. Пътя свършва тук. Ако се тръгна от Санта Тереза Галура, където има ферибот за Бонифачо, и се продължи на север, се стига до края на асфалтов път. Искам да се позиционирам добре, за да мога да заснема по най-добрия начин залеза тук на Капо Теста. Корсика. Там са белите скали на Бонифачо. След няколко дни и аз ще съм там. Иначе, тук на Капо Теста скалите са заоблени, получили са своята форма естествено от влиянието на водата, слънцето, вятъра и е пълно с какви ли не причудливи форми, създадени от природата. Някои хора идват тук да спортуват, да се къпят. Видях няколко тичащи, даже между самите скали. По някакъв начин ми приличат на морените на Витоша. Капо Теста е най-северната част на остров Сардиния. Фара зад мен е в експлоатация и до ден днешен. В миналото, по римско време, са добивали гранит от тук и се го пращали чак в столицата. Едва ли го правят днес. Този красив залез се слага край на моя 6-ти ден в Сардиния. На Капо Дорсо съм. И къмпинга така се нарича. Капо Дорсо. Защо? Орсо на италиански е мечка. Зад мен виждате ли какво има? Мечок. Скален мечок. Така се нарича и този нос. Мечи нос. На мен не ми прилича много на мечка. Може би не от тази гледна точка, но така му казват. От тук чудесно се виждат и Мадаленските острови. Или поне Мадалена и Капрера. Има информационни табели. Входа е 3 евро. И още 3, за да си паркираш колата. Малко стълби, супер гледка. Може би не е най-подходящото време човек да дойде тук по обяд. 3:30, като мен. При вечер да посрещне залеза, май е по-добра идея. Нещо с клюн. Чоп. Тази това. Хайде насам към убийствената гледка към Палао. И това е 7-я ми последен ден на остров Сардиния. Той започва горе-долу така.
на хамака с чаша горещо кафе. Хляба. Супер характерен, има го само в Сардиния. Нарича се паста дуро. Паста на италиански означава тесто, а дуро е твърдо. Има се предвид, че хляба е направен с брашно от твърда пшеница. Често е микс бяло и семолина, както му казват италианците. Гриз от твърда пшеница, паста дуро. Кората е хрупкава, вътре трябва да е много мек. Формата на този хляб е най-различна. Прилича ми сякаш някое дете си е играло и го е конструирало, събрало, нарязало пластелин и хоп, изпекли и продават. Много гладка повърхност има, като на тесто за паста. Няма брашно отгоре. Друго сардинско също има. На масата това са тези панадас. Звучат като емпанадас. П. Виждали се буквата П? Това вероятно означава полпо, защото взех два вида. Едната панада е с октопод, а другата е с наденица, салсича. Панадата всъщност е като пай. В случая това са малки пайчета, пълнени с всякакви неща. Има и зеленчуци, има и пилешки. Взех ги от едно магазинче в Палао, което предлагат храна за вкъщи. Имаше и няколко масички отпред и хората си взимаха. Сардински хляб има във всеки супермаркет. Формите са различни, размера, цената. Много е вкусен като крекер. Сардински хляб готов за аперитиво. С сол, с черен пипер и малко зехтин и в подходяща форма. Има и черен такъв. Сега нали е много модерно черното тесто. В Сардиния навсякъде се срещат и различни сладки. Сардински сладки. Най-известни са пардулас. Изглеждат ето така, като звезди. Това е тесто, а вътре има пълнещ от рикота, лимонови корички, портокалови, понякога слагат стафиди, шафран, защото на острова има много шафран. Сега ще разчупя тази. С стафиди. Всъщност това е нещо като сардински чизкейк. Има и вариант, който е поръсен щедро с захар. Я да видя дали вътре са стафиди, може да има някоя друга ядка. Много стафиди също. По-рехава структура и много захар отгоре. Папасини са сардинските сладки. Най-често са с захарна глазура, върху която са поръсени тези шарени захарни пръчици. Много са весели. Това си е истинска, ако бях в България, ще да кажа сот сладка. Така изглежда. От едно време. Иначе се прави и с масло, брашно, яйце, тестото и вътре има много ядки, като те са най-различни. Шапкастъци, орехи, лешници, микс от ядки в маслена бисквита, поръсени с тези пръчици. Някога има и захарна глазура и пръчици. Лагритуризмо. Кучина типика. Тук ще дадем сардинска типична храна. Бона? Бона, molto buona. Molto buona. Хайде! Тук меню, което да си поръча човек няма, има меню на деня, което е за абсолютно всички гости. Abbiamo della salsiccia, capocollo e prosciutto, formaggio primo sale, formaggio semistagionato di pecora e ricotta, carciofi sott'olio e pomodori secchi sott'olio. Buon appetito! И тези прекрасни зрънца, чечи, както ги наричат, има хуц с червено, има крокети, има патладжан на фурна, има фокача, има и месо. Много неща. Хайде! Това се оказа дроб. Всъщност има и бял и черен. Свински дроб. Разбира се, има и сардински хляб. Къде е без него? Тиквички, запечени с бешамел и с още много неща. Тепърва ще ги пробвам. Сардински равиоли. Това е класика и задължително трябва да се пробва, когато си в Сардиния.
Пълнени са с овча рикота, някога картофи и мента. Сега ще видя тези с какво. И разбира се с богат доматен сос. Традиционното за Сърдиния печено прасенце. Младо прасенце, печено на жар. Би трябвало да е с много хрупкава кора. Овче месо с доматен сос, богата яхния. Така изглежда. Цвета на соса ми подсказва, че дълги часове се е готвил. Просто си личи. Има каперси, колко е плътен. Сервират свинското върху клонки, отделящи прекрасен аромат. Май са мирта. Миртата е вечно зелено растение, има леко боров аромат и на целия остров има всякакви продукти от мирта. Изсушени плочета, които имат лечебни свойства, кремове, сапуни и най-известният продукт е ликьора от мирта, който тази вечер ще опитам. Накрая като диджестив. Италианците са луди по тези сладки напитки, които слагат край на хапването. Или приветстват десерта след тях. Ето е нея. Една голяма равиола, май е пържена, пълнена с сирене и поръсена с захар. Пълнена с рикота. Това може би е най-традиционният в Сърдиния десерт. Сеадас. Тесто, което е пържено, вътре има плънка от прясно овче сирене, изпържено на маслена баня, докато стане много хрупкаво и след това е полято с сърдински мед. И трябва да се разтича сиренето, точно така. Моят италиански приятел Амедео беше прав. Тук храната е вкусна и много. Ще си поръчам едно кафе, взимам сметката и звъня на моят италиански приятел да ме вземе и да се качвам на ферибота, защото трябва да се наспя преди утре да тръгна на път за Бонифачо, Корсика.